1 декември е Световният ден на борбата срещу болестта СПИН. По този повод от днес до 9 декември регионалната здравна инспекция организира редица мероприятия, свързани с превенцията и ранното диагностициране на болестта. Днес в математическата гимназия бе организирано безплатно тестване на ученици. Това си е едно от инфекциозните заболявания. Синдром на придобитата имунна недостатъчност засяга имунната система, ако се разгърне заболяване, и това е лошото, че организма не може да се бори срещу даже и банални инфекции, вируси и бактерии, и по този начин вторичните инфекции убиват човека. Един от първите е решили да проверят своя здравен статус, бе 12-класникът Васил Цеков. Реших сам да се изследвам, да проверим дали имаме ХИВ. Това е нещо много хубаво и всеки трябва да го направи, за да провери своето здравословно състояние. На 2, 5, 6, 8 и 9 декември от 9 до 15 часа Резе и Хасково организира Ден на отворените врати. В кабинета за анонимно и безплатно консултиране и изследване всеки желаещ може да направи бърз тест за ХИВ, хепатит Б и С.